Здравейте и добре дошли в студиото на любовта на Диви и красиви. Тук до мен е Радо. Здравей, Радо. Привет, Маги. Как си? Добре съм, ти как си? Добре съм, благодаря. Аз винаги започвам с подарък и съм ти подготвила една страстна кутия от Fashion.bg. Заповядай, можеш да разгледаш какво се крие в нея. Да ми кажеш дали би използвал подаръците. Презервативи ли са? Не само. Доволен ли? Какво е това? Ти ми кажи. Защо на мене? То не е за теб, можеш да го използваш с който пожелаеш. Окей. Добре, интересно. Добре, готов ли си да преминем през твоето любовно преживяване в Диви и Готов съм, красиви? преди да преминем и аз не идвам с празни ръце. Имаш подарък? Да, мислех, мен? че сядам там, така че там го скрих. Така, заповядай. Едното е за продукцията, другото е за теб, с логото на Диви и красиви. Много е яко. Обаче, на идване счупих едното, заля останалите, етикетите са... Как ще е кофти, бе? Това малко по-напред в разговора може да обясня за какво става въпрос. Да. Добре, Ти не много знаеш? ти благодаря. Ще ми разкажеш. Добре. Много благодаря. Мисля да взема и двете бутилки за мен. Добре, ако третата беше останала здрава, и третата ще да е за тебе. Да, супер. Много благодаря, много мил подарък. Радвам се. Как си ти? Добре, супер съм. Лято е. Какво края се на случва лятото. с теб? Ами, работа. Основно работа, чат-пат ходим напред-назад. И това е. Чаugичка. Чао, естествено. Купонче. Естествено. Даже тук преди малко ви пусках. Да подгреем. Да, малко така за енергия. 10 часа сутринта. Кажи ми, защо се записа на кастинга в Диви и красиви? Ако кажа, че е само за любов, естествено, че ще излъжа. Едно от основните неща е, че, нали, естествено, бих се радвал, нали, да срещна някой, което не се случи. Обаче едно от нещата е, че много се харесвам. Много се харесвам и реакции, и всичко, нали, и това как говоря, и то по-просташки образ. И исках така отстрани да се гледам, да се смея. Защо на мене просташки образ? Там не се видя, не го показах, защото то е, нали, любовно предаване и не изкарахте това от мен, но обаче аз очаквах, че ще е нещо по-Big Brother или ще има конфликт на интереси, ще има скандали, нали, не че търся скандали, обаче ще има сблъсък на характери, което не се случи. Ти беше абсолютно свободен да ги създадеш, там толкова искаш скандали. С кого? То там цари любов, там е, нали, чил. Кажи ми, как реагира, когато разбра, че ще бъдете разделени от момичетата, че ще спите в сейванта? Определено не се изкефих. Очакваш ли такава подобна изненада? Не, със сигурност не. И... Ти беше готов да си тръгнеш още в момента, в който ви казах. Готов. Защо? Толкова лесно ли се отказваш от търсенето на любовта? Защото в крайна сметка, каквато и да е била друга мотивацията ти, все пак си там да търсиш любов. Така е. Първоначалната реакция ми беше малко по-така остра. И колко и да не е, аз съм събрал, нали, костюма, фейт, брадата съм засякал и чакам да видя жените. И знаеш какво става след 5 дни? Където ние, нали, ще спим в обора, ще приличаме малко по-така на първобидни хора, след като нямаме, нали, условията да се поддържаме. И естествено, че бях разочарован. Защото нямахте условията да се поддържате, имахте дори фитнес в сейванта. Да, добре. Туалетната видя ли къде е? Запозната съм с туалетната. Туалетната беше в ъгъла на стаята, без никаква преграда, така че... В края на стаята, където така имаше достатъчно пространство, за уединение някакво. Абсолютно. До година... Това ли беше нещо, което най-много те притесняваше? Туалетната там? Не, лозе няма отпреде. Какво няма? Лозе. Защо? Да ходим си вършим там работата. Имаше, между другото. Имаше. Но ние не ви пускахме много да обикаляте, за да не видите момичетата. Щехме го момичетата. натурим до година, щеше да е
Добре, кажи ми, да всъщност не отне 5 дни, за да видиш Ванеса. Тя влезе веднага при вас. Да. Каква беше реакцията ти, когато тя влезе при вас? Какво си помисли? Хареса ли ти? Твой тип ли беше Ванеса? Очудих се със сигурност, нали, понеже ни казахте преди това, че няма да видим жените 5 дни. Допадна ми, да. Ванеса е хубаво момиче. Ванеса е хубаво момиче, явно аз не допаднах на нея. Твой тип ли жена ли е като цяло, визуално? Защото вие нямахте много време да се опознаете. До някъде да. Аз нямам тип. Аз харесвам всички жени, така че... Пролича си малко по-нататък, ама ще стигнем и до там. Ти беше супер джентълмен, свали сакото си веднага, даде го на Ванеса. Така ли направих? Да. Не, малките жестове. Един от малкото, който, да не кажа единствения, може би Марио, които подходихте така по-джентълменски, по-гостоприемно и топло към Ванеса, защото всички останали някак си се едно видяха нещо, което е вау, нали? Те дори не знаеха как да реагират. Тя е вау. Не, имам предвид като не човек влиза някой, те дори не знаеха как да реагират. Тя, че е вау, много красива жена. Да, може би просто не бяха очаквали, нали, това нещо и не искаха и да се натрапват, нали, един вече като е поел някаква крачка към нея. Ти ли покани Ванеса навън? Или мисля, тя че теб? да. Аз. Всъщност, Каква беше идеята ти? Ми виждам жена, ходим да си поговорим. Искаше да се уедините, да си поговорите да малко по-опозная, нали? Разочарова ли се, когато Марио ви последва обаче? Той така е преценил. Така че изпечели. Защо според теб тя хареса повече Марио? То не пита. Явно химията между тях е Ти по-голяма. се опитваше да пускаш така едни шегички. Така ли правих? Не знам, така ли прави, не си ли спомняш? Не помня. Добре, как ти се стори идеята за срещите на тъмно? Ми... Цялата идея, първоначално да се опознаете чисто емоционално, преди да се опознаете физически. Аз съм окей, нали, с това нещо. Интересно е като концепция, като цяло, нали. Обаче живия контакт е съвсем различен. Дори в работата ми аз не обичам да говоря примерно по телефона с клиенти. Това ще да те питам, имаш ли такъв опит в живота си? Да харесаш някой, без да си го видял? Не. Не знам, мога да усетя готиния вайб на един човек, обаче трябва да го видя и мисълта ми не е само визуално. Просто съвсем друго е, нали, да живия контакт, да видиш човека отсреща. Да видиш самия му маниер, абсолютно всичко. С кой от мъжете най-много се сближи още в самото начало? Усещаше ли се конкуренция между вас? Бяхме супер пичове с Бошко. Бошко е страхотен. Помагаше ли му да си влезе в енергията и високите вибрации? Помагахме си. Взаимно. Да. Как минаха твоите срещи на тъмно? Имаше ли момичета, които ти направиха по-специално впечатление? Аз и там казах, че първо една от срещите тъкмо ме бяха събудили. И аз естествено, че не помня какво съм говорил. И още след срещите не помних какво съм говорил. Малко така ме заклеймиха, че насяка съм говорил едно и също, което може и да е така. Така ли беше? Стратегия ли беше това от твоя страна? Не. Може би просто когато имаш едно мнение, нали, и по дадена тема или по нещо, си го изразяваш. И въпреки това, така най-отличителните срещи на тъмно бяха с 3 от момичетата. С Ивелина, Ренета и Елена? Да. Окей, да. Коя от тях трите най-много те впечатли още по време на срещите на тъмно? Аз още тогава си казах, че всички срещи са минали добре и че аз чакам да ги видя на живо. И въпреки това, Ренета ти направи като че ли най-голямо впечатление. Тя не искаше да споменава дори името си. Искаше да запази така своята загадъчност. Това привличаше ли те още повече? Не. Не мисля, че ми е... Не мисля, че ми е направила най-голямо впечатление, понеже всички се представяха добре и
това, което Божко ми даде като съвет тогава, нали, понеже видя, нали, нашия така скрит романс, сляп романс, и той ми каза, нали, изчакай, не да й прибързва, нали, да си правиш някакъв окончателен матч, за да можеш да опознаеш и другите, понеже сега на слепите срещи, ако се заковеш към една, и ти там можеш да останеш, нали. Докато дай си шанс, нали, да опознаеш и другите. И аз съм на това мнение и така и стана. С Ивелина също разговорите ти бяха много леки, много приятни. Абсолютно. Защо обаче излъга Елена? Това всичко е в кръга на шегата. Само, че тя го приема много лично. Тя явно така си ги приема нещата. И може би това е разклати. Разклатило. Как ще разклати такова нещо? Жените не обичат да ги лъжат още в самото начало на някакви отношения. Нали, ти поставяш основите на едни отношения и започваш с лъжа, която за теб е, може би, абсолютно невинна, но за нея не беше така определено. Вие ме познавате, нали, от продукцията и ти ме познаваш. Знаете моя маниер на изказ и как съм, нали, така по-шеговит тип. За мен това не е лъжа, това е абсолютен... Да не използвам такива думи. Абсолютна шега. Ти си ми първата. Защо реши да й кажеш, че тя ти е първата и че кой каза, че не е? Че не съм? Момичетата в палата на любовта, те си обсъждат тези срещи. Чакай, ние бяхме разделени. Всички говореха за теб, то се говореше в един момент само за Радо. Да, аз чух, че имало някакъв хайп за Радо. Ивелина и Ренета. Дори ти попита Ивелина, готова ли си да сложиш край на приятелството ти с Ренета заради мен? Защото те имаха и двете интерес към теб. Ще имате ми. Мислиш ли, че едно приятелство може така лесно да се развали заради любовта? За такъв кратък срок, колко може да е приятелство и за такъв кратък срок, колко може да е любов? Ние не сме се видяли, те са живяли 3-4 дни заедно, така че защо не? Притесни ли се от факта, че с Марсел харесахте една и съща жена? Не. Той е особен тип. Ние сме много по-различни, така че това що ме притеснява. Тя ако харесва него, със сигурност няма да хареса мен. И ако харесва мен, най-вероятно няма да харесва него. Тоест не би влязъл в конфликт заради жена с Марсел? Ние там наистина си бяхме, аз така го описвах, като братство, като в тия американските филми, където събирате се, тренирате заедно и по цял ден сте заедно, оплаквате се от условията, от храна и от абсолютно всичко. Така че ние си бяхме абсолютно, колкото и да сме различни, понеже ние сме от кол и въже там. Няма един с един, много различни образи. Ние си станахме едно братство такова сплотено, така че... Съжали ли в някакъв момент, че ти не получи първата гривна на любовта за сезона? Получи Марио. Разочарова ли се от избора на Ванеса? Не, както казах, може би тя усетила повече химия с него. Така, не искаш ли да прекараш още малко време с нея? Не знам, не съм се замислял изобщо. Не съм го погледнал от тази гледна точка, нали. Тя ще ме даде гривната на мене. Зарадах се за Марио, не съм го... Понеже те там даже, не знам, мисля, че не е снимано, понеже нямаше камери в обора. Обаче там стана един така въпрос, защо не съм се обидил, един вид, че не го намирам за конкуренция или нещо подобно, как няма да се обида. Аз съм сигурен мъж, нали, в себе си и нещо такова не би ме поклатило. И знаеш, че те чакат още много жени в палата. Още не знаех. Още не знаех какво ме чакаше и какво ми бяхте подготвили. Чака ли с нетърпение деня на обединението? Естествено. Имаше ли план за действие? Не, никакъв план нямаше. Планът беше да се напия и да отида. И така я направих. Аз по принцип не пия изобщо. А защо искаше да се напиеш? Беше се притеснил ли? Не. Подведоха, пуснаха ми малко чалгичка и... И то си дойде, да. Отвори ти се глътката. Отвори ми се глътката. Добре. Дойде момента и на обединението. Видя всички момичета. Успя ли да разпознаеш тези, с които си имал среща на сляпо? Не, изобщо.
Докато питай ме дали съм ги видял, аз съм ги виждал двойно. Толкова ли беше? Не, шегувам се, ама си се бех понапил. Кое беше първото момиче, което ти направи най-силно впечатление? Ивелина. Да, Ивелина. Защо тогава не покани първо Ивелина на среща, а покани Елена? Не знам как стана. Напих се, не помня. А защо след Елена не покани Ивелина, щом ти е толкова допаднала като жена? Както казах, ние с момчета от братството си станахме доста така гъсти. И Ники ми беше също един от най-близките, нали, може би след Бошко. Има си написано правило, там не са пипа. Да, но в крайна сметка това са едни отношения, които са в много начален етап. Поставени са едни съвсем леки основи, които могат много бързо да се бутнат. Плюс това Ники в самото начало мисля, че беше споделил, че все още не е убеден дали Ивелина е неговото момиче, така че ти имаш пълното право да поканиш която жена пожелаеш. Абсолютно. Особено в първия ден от обединението ви. Там няма запазена територия. Така, обаче аз направих моята крачка към Елена. Ивелина също беше споделила това нещо за Ники, че не е сигурна. Обаче, може би, след като направих аз крачка към Елена и тя не е видяла, нали, освен мен и Ники, не е видяла друг потенциален матч и по-скоро Ивелина дала шанс на отношенията си с Ники. Може би Ивелина по-скоро се е разочаровала, че интересът не е бил първонасочен към нея. От твоя страна. Предполагам, да, не знам. Може и така да е. Как реагира в момента, в който Стефан влезе? И ви съобщихме, че той ще бъде... Аз му казах, брат, израснал съм с тебе. Хареса ли ти идеята или по-скоро си каза, че това не е окей? Какво да ми хареса? Ако ми вкарате Галена, примерно, ще ми хареса, ама мъж. В смисъл, пичага е. Окей съм. Окей, оттам нататък какво се случи с теб? Защо не можа да... Значи, в деня на обединението, когато бяхте на бара, около теб имаше най-много жени. И се пошегувах даже, че, нали, се оформил един харем. Обаче, по пътя ти нещо, ти се затвори в себе си. Ми потанаха гимиите. Защо? Не знам. И аз се чудя защо наистина така се затвори в себе си. И не можах да покажа. Може би пък ако бях аз, нали, щях да впечатля повече някой от дамите. Защо не успя да бъдеш себе си? Кое те спираше? Не знам, по някакъв начин се затворих и бях се сковал. Може би, не знам, всички бяха пичове. Участниците бяха пичове, никой не се е държал кофти с мен, екипа бяха пичове. Не знам какво се случи с Ренета? Вие толкова много се харесахте по време на срещите на тъмно. Истината е, че... Подарявахте си, разменяхте си бележки. Да. Истината е, че тя не е точно мой тип и може би оттам. А и те вече, като си заформиха нещо с Марсел... Ти много бързо се отказваш. Никакъв хъс и борба да спечелиш една жена. Не е така. Седеше... Чакай малко да те питам. Ти в живота по-инициативен ли си или по-скоро очаква жената да прояви интерес към теб и тя да направи първата крачка? Защото в палата на любовта, като че ли ти седеше така спокойно на дивана и чакаше някой да дойде при теб? Зависи. Ако ми допада достатъчно, бих могъл, нали, да бъда много така лъв. Не казвам, че никой не ми е допаднал, нали, достатъчно. Просто като е имало някакви такива, няма да кажа пречки, но като са започнали, нали, някакви отношения с други хора, може би си поставям някаква граница. Но в самото начало не бяха започнали абсолютно никакви отношения. Ти имаш свободата да си действаш както намериш за добре. Абсолютно. Аз дадох шанс на отношенията си с Елена, ама тя не даде нищо, така че
Защо според теб не се получи там? Не знам. Какво и липсваше? Може би не й допадам достатъчно, може би не й допадам изобщо. Може да не съм нейн тип. Пък и тя беше много... Аз също не се чувствах много на място и според мен тя не се чувстваше на място. Беше в някакви емоционални състояния, така че може би това е дало някаква така... Взело е превес, нали, над ситуацията, че нищо не се получи. А мина ли ти мисълта през главата да играеш чисто стратегически с някоя от дамите, просто за да се задържиш по-дълго в предаването? Не. Защото в крайна сметка, за да продължиш напред, на теб ти трябва гривна, а ти не можа да осъществиш мач с нито едно от момичетата. Ами аз исках да остана, за да пробвам, нали, с Радослава, понеже там има някакви пресечни точки. Добре, разкажи ми. Тя слуша чалга. Това ли е единственото, което ви се Не, допада ми като характер и е, понеже аз там, нали, говорих, че Елена, харесва ми спокойствие и така нататък. Не знам, защо съм казал така. Не съм голям фен на спокойствието. Радослава е точно обратното. Радослава ли е твой тип жена? Какво ти хареса най-много в нея? Не казвам, че е мой тип. Казвам, че имах някакъв интерес към нея и затова, нали, исках гривна от Елена, за да остана, за да си пробвам, за да си дам шанс, нали, с Радослава. Понеже тя спомена, нали, че това с Чефо не го вижда много. И, нали, даде ли ти сигнали Радослава, че пък теб те харесва повече и може да има развитие на някакви отношения? Да, директно си я питах на играта с ключовете там, къде търчахме. Дали би избрала мене? Дали щеше да избере мен? Понеже Елена избра мен преди нея, нали? И тя каза, че... Мисля, че каза, че да. И това беше за теб като удавник за сламка ли се хвана за тази? Не. Просто Елена сутринта беше станала. Тя, нали, след моите 1000 разговора с нея, да си дадем така шанс. Тя казваше, не ми е място тук, искам да си тръгвам и такива неща. И аз се отказах. И вечерта, нали, вече правя някакви крачки към Радослава, понеже ми допада. Ивелина е заета, нали, и Радослава ми допада. И, нали, така тръгвам към нея, обаче това е само според мен. Не казвам, че е факт. Разбира се. Елена, може би това го е видяла и си е казала, ей, копеле, сега що правя тебе? И става сутринта и ми казва, така от нищо, пък ние не си говорим много. Нали, не я натискам. Аз виждам, че тя, нали, няма някакво желание нито за комуникация, нито за камо ли за нещо повече. Става сутринта и ми казва, аз ти вярвам. И аз, какво? Вярвам ти, ще играя с тебе. Добре. И, нали, ние ставаме, оправяме се, тръгваме за играта, отиваме там и тя избира мен. След което, нали, случката с Ники и с Ивелина там с ключовете и тя избира да си даде гривната на Ники, за да могат да продължат там отношенията. И според мен това беше, нали, малко така стратегически, понеже тя видя, че съм проявил някакъв интерес към Радослава, която не можеше да си даде гривната на мен, тъй като тя е на среща с Чефо. И тя е задължена да си даде гривната на Чефо. Не казвам, че щеше да я даде на мен, но... А смяташ ли, че това беше стратегически ход от страна на Елена или от страна на Ивелина? Със сигурност Ивелина е дала наклон, обаче те са жени, те са, може би, приятелки, не знам. Живяли са заедно, аз съм там примерно 2-3 дни. Те си живяли доста по-дълго и... Почувства ли се подведен и разочарован? Не. Станало. В смисъл, така е преценила, така е направила. Какви бяха наблюденията ти за останалите двойки, които се заформиха? Питай и ще ти кажа. Смяташ ли, че имаше хора, които са фалшиви там и са неискрени? Или са лицемерни? Не. Не знам, не мисля. Бяха
Бяха пичове всички. Питай за някоя двойка. Да ти каже, на теб дали ти е направил впечатление за някои от участниците, които според теб може би са били фалшиви? Не Ти живя достатъчно дълго с мъжете, след това имаше време да си опознаеш и жените. Затова те питам. Не мисля, не съм я опознал никой особено. Даже аз още преди да отидем, нали, да се слеем, аз им казах, ще видите, че тук ни беше много по-добре. Така ли? То така и стана. Поне за мен, не знам. Мъжка компания най-добре. Ако ни пускахте там до джакузито, до сауната, нали, и какво щеше да промени това? Не знам, някак аз може би точно тогава малко така си дадох задна на този по-забавния образ и може би точно тогава се свих и не се чувствах в моята си енергия. В кой момент се сви? Кое? Защо? Като влязохме. Не знам. Имахте 5 дни достатъчно време да се адаптирате към новата среда. Да, точно това ти казвам, че там може би ми беше, въпреки условията, може би ми беше по-приятно, нали? По-спокойно. По-спокойно, по-чил. Няма ги интригите, няма ги тия тая реве, оная. Какви интриги? За какви интриги говориш? Не мога да се сета за нещо, така, например, да ти кажа, просто рев, караници, жените, една с друга и то някакво напрежение. Аз в живота ми няма такова. В живота ми там нямах, нали, възможност да си пусна една чалгичка и да изиграя един кючек, обаче в живота ми всичко се оправя с това. Не се бавам. Няма нещо, нали, което да се е случило нещо. Случвали са ми са много кофти неща. Но чалгата оправя. Абсолютно. Пуска ми. Това ли е единственото нещо, което ти пречеше да разкриеш повече от себе си и да спечелиш някоя от дамите? Не, това го казвам като шега, макар че не е шега. На мен ми липсваше от теб мотивация. Ти просто си седеше и си чакаше. Добре, кажи коя виждаш за мен според теб. Аз знам кои момичета имаха страхотен интерес към теб, но ти като Не, кажи коя виждаш до мен. Коя виждаш като... не само визуално. Добре. Да? Добре. Бихте били страхотна двойка, защо не? Абсолютно. Просто говоря ти като характер, като всичко, не също? само... Щях да изглеждате Да, добре, обаче Ивелина е заета с Радослава. Тя дойде на по-късен етап. Аз поех някакви крачки, нали, към нея, ама ко стана? Тръгнах си. Имаше ли усещането малко преди церемонията, че си пътник? Да. Аз си знаех, още като свърши играта и на мен ми беше ясно. Ние това си говорихме с Бошко и с Джулка, че... Бошката успя ли да те посъветва нещо? Съветваха да си поговоря с нея. Аз до последно с Елена. Нали, да видя нейното мнение. Аз до последно, между другото, бях сигурен в това. Нямахме някакъв контакт. Не сме комуникирали и си казах, окей, да става каквото става. Обаче малко така ме понатиснаха, нали, Асенката, Бошката и други, нали, да си поговоря с нея, да видя нейната гледна точка, какво мисли. И отидох, пробвах, нали, да видя тя какво ще каже. Тя беше много така объркана. И това беше нейното решение. Тоест малко преди церемонията тя не е можела да ти каже категорично дали ще даде гривната си на теб. Да, обаче на мен ми беше ясно, че... Така ли? Беше ми ясно. И съжаляваш ли сега? Да. Съжаляваш ли? Съжалявам, ще кажа защо. Да. Сега няма да се правя, нали, станало, каквото станало, нали? То е станало, каквото е станало. Съжалявам, защото въпреки, че се бях стил в моята си глупава черупка, на мен ми допадна като цяло преживяването. Нали? Колкото и малко да стоях, допадна ми преживяването. Допадна ми това, че се събираме заедно. Дори това, защото аз понякога съм екстроверт, ако са отпуснали достатъчно, обаче съм си интроверт. Винаги съм твърдял, че не обичам, нали,
да съм около хора, винаги съм бил такъв учелник, стоя си сам, нали, не ме занимавай, не иска да ме търсиш, не ме питай какво се случва с мене. И там едно от нещата, което осъзнах е, че не съм точно така. Което е много странно, защото ти в реалния живот работиш с много хора, абсолютно. виждаш с страшно много хора и това, нали, предполага, че си супер комуникативен и че обичаш. Да, обаче много обичам моята си самота, моите си покои и това, освен, нали, за телефона, че няма да имам достъп до телефон. Как, сега ми подсказваш как ти повлия цялата тази изолация. Уникално. Така ли? Уникално. Нали, наистина, много е приятно. Това ми бяха най-големите страхове, че ще съм с други хора в една стая и че ще съм без телефон. Нали, и за работата. Естествено, за работата ми беше на първо място. Там бяха най-големите притеснения. В момента, в който влязох, нито за семейство съм мислил, мамо, не се сърди, нито за семейство, нито за работа, за абсолютно нищо. Само си чаках багажа, защото там ми бяха готини аутфитчета. Нали, ама и протеина държиш на външния вид, суетен си, нали? И протеина ми беше там. И какво говорих? Да, това ми бяха най-големите притеснения, а това се оказа най-хубавото. И да си довърша, нали, съжалявам, защото много ми допадна като преживяване, много ми допадна това да съм с много хора, да имам контакт, да съм постоянно около хора. Като тръгнахме за битки, да се натоварим в в два автобуса всички, да им пусна веселина. И така ми е готино на душата, нали, като бех с много хора, въпреки че, нали, се бях позатворил. Сега, ако имаше възможност да върнеш времето назад, щеш ли да действаш по друг начин? Щеш ли да промениш нещо в себе си? Щеш ли да имаш друг подход към всички останали, към момичетата и към момчетата? И да вие много бързо сте се сближили с мъжете, но спрямо момичетата? Не знам. Аз така съм реагирал, то не мога да го контролирам. Както ти казах, понякога съм интроверт, понякога съм екстроверт и това не го контролирам. Ако можех, бих искал, нали, да мога да го контролирам, обаче не мога. Така е станало, така е трябвало да стане. И дойде момента на церемонията, ти не си получи гривната. Така стана. Как се почувства точно в онзи? Имаш ли някаква такава последна надежда да си кажеш, добре, не може пък и да ми даде гривна, да остана? Не. Знаеш ли какво си мислех? Какво? Че ще ме заточите някъде. Наистина това си мислех. Така. Да, понеже на синхрон видях до синхронната видях едно легло. Добре. И си викам, това е за мен, аз съм тук в тази мизерия, супер. Отшелника. Да. Нали, да си остана така малко на себе си. Може да се използва това за трети сезон, не знам. Да, не е било за мен. Това е идея. Не. Реално си бех пътник. Но значи ти си искал да останеш. Щом главата ти се е въртял този сценарий, че може и да те затворим някъде, да ги изненадаме. Не, няма да крия, че на мен беше приятно и исках да остана. Може би ти е трябвало още време да се адаптираш, да се поотпуснеш малко, да ги опознаеш. Как да кажа, то не беше точно... Всички са пичове. Просто може би не са моите хора, понеже те са готини, нали, говорим си горе-долу с когото имахме някаква приказка. Обаче аз така си искам малко идиотщината. Малко лигавня и, нали, така да си паснем, да си вайбнем. И нямаше такъв човек на моя вайб. Марселката не беше ли точно такъв? Не. Може би Ники, малкия Ники, ние сега с него поддържаме, нали, контакт, приятели сме. Може би с него, обаче той беше в началото малко по-така... Ами вие го посрещнахте много така. Ние сме винаги. Ама защо така го посрещнахте и него, миличкия? Той съвсем се притесни. Не стига, че идва на ново място, не познава абсолютно никой, бил е досега при жените. Те са му стопили гимиите, ние го посрещаме по този начин и айде. Не, виж, всеки има нужда от адаптация в крайна сметка и всеки си минава през неговите си моменти и емоции. И може би е очаквал, че когато си отиде при момчетата, ще му е нали, спокойно да си разкаже какво му се е случило, докато вие от вратата го посрещнахте като
Аз на негово място най-вероятно ще да съм още по-сдухан. Ама защо така го посрещнахте? Аз лично не съм. Вместо да сте по-гостоприемни, да измъкнете информация от него за момичетата. Вие се опитахте, да? Да, аз лично не съм. Аз винаги не мога да кажа, че той е бил, нали, това дете отстрани, което стои, нали, той веднага си влезе. Да. Обаче винаги съм гледал да приобщавам, нали, тези, които са по-настрани, понеже и на мен ми се е случило. Даже всъщност с мен беше така и Джулката беше един от хората, нали, които го правяха това, така че не мога да кажа, че аз съм постъпил така към него. На кой най-много се кефеше в палата на любовта? И от жените, и от мъжете? От мъжете е Божко. От жените като характер или като потенциален матч? Нали? И като характер, и като потенциален матч. Е така, наистина да се кефиш много. Не мога да кажа като потенциален матч, понеже тя си беше с Божко. Обаче, Джулия? Да, Джулката е страхотна. Така е? Да. В момента... Ама в смисъл не знаех, че си имал интерес към нея. Не е такъв интерес. Просто... Не, първоначално имах, между другото. Okay. Първоначално имах, обаче Божко веднага си е грабна. Веднага си е грабна, да. И аз, за мен това е... Ето виж, дори Божката действаше супер уверено и някак си всеки прибърза да си дръпне момиче, докато ти... Шматка. Да не казвам другата дума. Знаеш ли какво се бяхме говорили? Това е написано правилно между нас, мъжете, никой не го спази, че влизаме, опознаваме всяка една, не се мачваме веднага, нека всеки грозно ще прозвучи, ама да се завърти. Нали, да... Добре. В смисъл да се завърти като отношение. Да познае всяка една, нали, не веднага да се вкопчва. Да, обаче всеки реши да си подсигури. И аз съм шматка, където наивен, нали, вярвам, че всеки ще го спази това, защото сме от братството. Братство. Да, какво братство? Там сте за жените, не за неписаните правила и братството. Така е, обаче това... Ти много бързо трябва да се... В крайна сметка това е реалити предаване, ти трябва много бързо да се адаптираш и да се ориентираш в обстановката. Виждаш, че всеки си дърпа момиче и ти седиш и блееш. Ама това не е ли правилно, между другото? Как че съм блял, нали? Към Елена подходих. Греда. Ама аз къде знам, че ще стане така. Говорим за първата вечер. Нали, коя е грабнал. Не е ли правилно така? Всеки да си поопознае мацка. Това е въпрос на усещане и на личен подход в крайна сметка. Ако ти си го усещал така, ама това право усещане... да ти каже как е правилно и как не. Но при положение, ако аз бях на твое място и виждам, че всеки си дърпа някой и всичките тия неписани правила отиват в канала, със сигурност ще да действам. Дори и да не си харесал толкова някое момиче, ти трябва да получиш гривна в крайна сметка, за да останеш в това предаване. Дори стратегически можеш да подходиш така, че да имаш гривна, за да си дадеш повече време и да опознаеш момичетата. Абсолютно, обаче ти го казваш един вид, нали, така че да, ти директно го каза стратегически. За мен не е било на всяка цена, така че... Така че си остана. Така че... Без любов. Пътник. Марсел си тръгна с теб. Марсел си тръгна с мен, пътувахме заедно. Не слушахме чалга. Какво се случва сега в живота ти? Намери ли любовта? Не. Работа и това е. Чакаш я тя да дойде при теб пак? Чакам я. Не я чакам, ама тя ще дойде. Може би аз не казвам, че не се чувствам готов, обаче съм на мнение, че един мъж трябва да е достатъчно сигурен, нали, дали финансово, дали като положение и всичко. Аз мисля, че съм на този път, нали. Не казвам, че съм завършен образ, който е грешно, нали, понеже много хора си казват, не е правилният момент, не съм перфектен в момента, за да се пусна в отношения. Това е моя грешка, това е грешка на много хора. Няма правилен момент. Няма перфектен момент, нали, или начин, по който да изглеждаш.
толкова. Тя любовта, да ти кажа, идва в най-неочаквания момент. Колкото и клиширано да звучи, абсолютно винаги така. е така. Дали си готов или не, тя просто нахлува в живота ти и изобщо не пита. Беше ли готов там за сериозно обвързване? Да, между другото. Колкото и... И да се отдадеш напълно на половинката си. Напълно аз още вътре ще да обясня, нали, че работата ми е много важна и че не мога да съм, нали, на 100% внимание насочено към жената. Смяташ ли, че баланса между професионалното и любовта е важен? Балансът винаги е важен в абсолютно всичко и то е ключов. Или в момента клониш повече към работата? Да, в момента може би повече към работата. Ако тя също работи, може би може да има някакъв баланс, нали? Да си гледа нейната кариера. Обаче ако е безработна, нали, има свободно време и очаква. Важно ли е това за теб, една жена да развива себе си професионално, а не просто да чака на готово? Не, нямах предвид това. Сега, нали, ще поемем и по тази тема. Мисълта ми е, че ако тя е без работа, тя има много свободно време и очаква много внимание от мен, което няма как да дам. Докато ако тя е, примерно, 50% на работа, 50% свободна, аз мога да ги покрия тези 50%. Но ако са 100% внимание, в момента... Ние жените да сме така обвързани с работа, пак си искаме внимание. Така е, ама джоба и той е важен да... Със сигурност, категорично. Да тежи. И от двете страни винаги трябва да има така път нагоре и развитие, така че... Така е. Сега, какво ти се случва? Като излезе от изолацията, от палата на любовта, трябваше ли ти време да се адаптираш отново към реалност? Да, бях като няколко дни, може би седмица, близо седмица, бях като излязъл от кома. Не знам какво ми ставаше, бях влязъл в този нормален мод, където близките ми, нали, ме питаха, какво се случва? Това не си ти. Аз наистина толкова много бях влязъл в този мод, аз този човек не го познавам, не го харесвам и не искам да бъда, нали, да бъда него. Аз съм си забавен, аз много си харесвам и сам компанията, и си говоря и сам си и пея и всичко. Беше един мега нормален човек, където не го ще. Но защо излезе този човек? Аз много съжалявам, че не видяхме това, за което разказваш сега. И аз много съжалявам. Сега, какво ти се случва? Какви планове имаш за живота? Случва ми се работа, имам планове за живота, работа. С кой си остана така най-близък? Поддържаш ли отношения с някои от останалите участници? Да, с Божко, с малкия Ники. Виждахме се с Марсо и с големия Ники и Божко на кафе. А сега навън би ли потърсил някои от дамите, които там ти бяха интересни? Елена, Ивелина. Защо не? Ако е писано и ако ни се пресекат отново пътищата по някакъв начин. Не чакай тая съдба. Понякога е хубаво човек да действа, ако иска естествено. Някой път така съдбата... Така е. Не може да се осланяме само на това. Хубаво е човек да действа. Така е. Добре, какво друго? Има ли нещо, което искаш да кажеш за преживяването ти? Нещо, което да изпускаме, а пък ти искаш да споделиш? Много ми хареса. Наистина. Би ли участвал пак? Ако имаш тая възможност. All Stars, да речем. Точно в такъв тип, не знам. Наистина ми допадна. Осъзнах някакви неща за мен, обаче точно в такъв тип любовно реалити, може би не искам пак да влизам в тази черупка. Защо си мислиш, че ще влезеш в тази черупка? Не знам. Просто... Ето това е нещо, не може да кажем, че това е нещо, което си опознал в себе си. Не искам да го познам това. Окей, да не допускаш да влизаш в тази черупка. Аз съм ти казвам, че то не пита. Не пита. Някой път влизам в този мод, чак така никога не съм влизал. Никога не ми се е случило. Някой път съм по-такъв... Това да не е някаква защитна реакция.
от твоя страна, която се включва в някакъв момент. От страх да не бъдеш наранен, да речем, от страх да не се изложиш, какво ще си кажат хората отвън, как ще бъдеш приет в къщата, да не би това да е някаква защитна твоя реакция. Не. Даже, примерно, майка ми се притесняваше преди да вляза, нали, тя ми каза, маме, прави, нали, каквото знаеш, малко по-така си намали образа, нали, защото аз влизам, нали, с заявката новия Пацо, нали, малко по-барна тя, обаче просна галоша. А то... Ти не си просна галош. Даже има какво много... Имаше какво да покажеш. Аз знам, аз много съжалявам наистина за това. Имаше страхотен потенциал да развиеш едни много, много хубави и стабилни отношения. Просто малко повече хъст ти липсва като че ли. Аз определено мисля, че мога да дам стойност, обаче повече харесвам забавния образ. И може би първо искам с него да тръгна, след това, нали, да покажа стойност и повече за работата ми дори и така нататък. Аз пък исках да видя този забавен и комичен образ, за който ти говореше. Преди малко обаче, като те попитах за дали съжаляваш, дали нещо би променил, се не сълзиха очите. Насълзиха ми се очите, защото фенер пече там. Това не е вярно. Според мен не е от прожекторите. Нали, аз съм свикнал с тях. Да. Ревлю. Може би много силни емоции. Никакви емоции няма в мен. Аз съм равнище. Не мисля. Наистина. И даже смятам, че и тук сега си поставяш някаква такава бариера. Никаква бариера не поставям. Аз, как да го кажа, много хора ми казват, че не могат да ме разгадаят. Вчера си говорих с едно момиче, така, психолог. И тя ме познава от много време, нали, и ми казва, не мога ти фана с пътиите. Аз също не мога. Аз не знам кога, какво се случва, така че... Понякога сам себе си не можеш да разбереш, така ли? Да, ама нямам проблем. Трудно ли ти е в реалния живот в комуникацията с жените? Не бих казал. Просто при мен това е малко кофти, че много бързо губя интерес. Защо? Не знам. Може би няма тази шашавата, нали, където да ми грабне интереса. Много бързо губя интерес. Имаше една такава много приятна, колоритна шашава дама в Палата на любовта Евгения, която слуша чалга. Защо не обърна внимание? Виж, моето братленица е Бошко, първо я хвана, след това Ники, аз не се бутам там. Какъв тип жени харесваш? Ясно е, трябва да слуша чалга. Ти слушаш ли чалга? Аз ли? Да. От време на време? Като тебе, примерно. Благодаря. Но, ама аз слушам много рядко, така че може би няма да... Чакай, че пак... Виж колко съм чувствителен. Наистина. Не да криеш сълзите си. Харесвам всякакъв тип. Нямам, нали, руса с дълги крака, сега описах тебе, нали, ама нямам някакъв такъв идеален образ. По-скоро, естествено, че външният вид е важен. По-скоро е така да може да седим, да се смеем, да си лапим някакви тъпоти. Кое беше нещо, което ти липсваше в Палата на любовта от реалния свят? Липсваше ли ти нещо? Чалга. Освен това? Основно. Да, това... Аз си липсвах. Аз да съм си забавен и моята си готина компания. Нали, лична. Не други хора. Това ми липсваше. Не ми липсваше нито телефона, нито свободата, така да кажа. Аз там напълно се изолирах и ти наистина влизаш в филм и изобщо за нищо не мислиш. Заживяваш живота в Палата на любовта и нищо друго няма значение. Абсолютно. Даже като по турските филми, ние понеже, нали, сме много далече, ние излизаме, махаме, те ни махат, сваляме тениски едно друго, обаче ние виждаме само някакви малки силуети, ние не виждаме, нали, визия или нещо, не виждаме лица.
виждаме само малки силуети, където не може да разпознаем никой. Но пък достатъчно, за да се мотивирате. Да. Ами то наистина като филм. Като филм беше. Филм обаче не е с хепи енд за теб. Да, явно така е писано. Добре, искаш ли да кажеш нещо за финал? Какво да кажа? Който иска да... пожелаеш, тук е свободна зона и можеш да кажеш всичко това, което не успя да кажеш там. Да, с много неща не успях да кажа там. Който иска да преживее нещо подобно, нещо вълнуващо, нещо ново в живота си, до година, сезон 3. Съветваш всички, защото е било много яко. Да, определено. И да бъдат себе си, а не като теб, да влизат в черупката си, защото се страхуват от нещо и така и не ми казваш от какво се страхуваш. Виж, аз не казвам, че не съм бил себе си, просто го асоциирах с моят работен мод, където когато се държа професионално, съм нормален. Нали? Не съм лилио, не се шегувам толкова. Всичко беше толкова перфектно направено. Всички се бяха постарали така, че да ви е комфортно, да се чувствате добре. Палата на любовта беше толкова красиво място. Така е. Двора, залезите, всичко предразполагаше и всичко беше направено за вас, така че вие да се отпуснете и да можете да бъдете себе си. Наистина всичко беше перфектно. Само, може би това не е достатъчно и пак казвам, хората. И сега мога да кажа нещо в мой стил. Казвай, давай го. На срещите ни с продукцията, една от последните, те преди това... Кастинг срещите. Да, те преди това ме видяха много пъти. Така малко вътрешна информация, много пъти ме видяха, аз. И обаче на последната влизам и ме питат какво става. Защото съм малко така сдухан. И аз им казвам, че нищо. Говорим си, какво става? И аз ги питам, да ви кажа ли? Кажи. И аз ми казах, че вечерта, преди това, то беше сутринта, че хапнах една съмнителна риба, и че съм адски неразположен и че това е една от причините, Там, виж сега вадя една асоциация. Там аз още преди това бях казал, храната не е ли чиста, аз ще съм постоянно в тоалетата и тия камери няма да ми видят очите. Ти откъде знаеш, че няма камера в тоалетната? Да е имало, не знам за камера, обаче за звук, аз по едно време се извинях на звукарите. Наистина много се извинях на звукарите, просто трябваше да сме постоянно с микрофон. Това правя някаква асоциация, че може би заради това бях по-така свит. Понеже те ме видяха в това свитото ми и наистина храната на мен ми съсипваше всичко. Но храната си беше топ. Да, тя е окей. Просто аз съм свикнал на една храна. Всички бяха задоволявани, доколкото е възможно, разбира се. Добре, обаче аз навънка ям супер чисто, следа всички калории и изведнъж да ям банички и бухтички за закуска и цял ден. Супер! Почивка малко и от тия обаче калории. почивката ми е в тоалетната. Аз не мога да си представя живот, в който ти си бориш калориите нон-стоп. Ти изглеждаш супер, явно е ген. При мен не е ген и аз трябва да ги броя. Това ми е мисълта, че може би това е една от причините. Може би пък трябваше... Да, окей, това наистина, теб е било притеснение, но може би пък и трябваше да го приемеш като окей, идвам тук и малко ще си почина от всичко това, което е навън. Дори да се отпуснеш малко в храната, малко по-различна комуникация, да отвориш друга част от себе си, докато ти не отвори друга част от себе си, за да си помогнеш в комуникацията, точно обратното. Ти се прибра и се затвори. Ти сега го биеш към красивото, към хубавата гледна точка. Аз ти казвам, че постоянно бях в кенефа и ми беше трудно изобщо да правя каквото и да е. И може би това е една от причините наистина постоянно бях неразположен. Как звучи?
Има хапчета за тази работа, да беше казал, че имаш проблем. То свърши. Ще да ти се помогне. Свърши. И си каза, какво си каза? Дай по-добре да си излизам и да мога да си ходя, да си върша нещата на спокойствие. Да си ям там филето. Така. Сега по-добре ли се чувстваш вече? По-спокоен? Да. Влезе си в рутината. Много трудно. Не мислиш ли, че си изпуснал нещо? Това ти се случва един път в живота. Може никога повече да не се случи. Така до година пак ще дойда. Аз бих се радвала. Не знам дали това въобще е възможно. Но като цяло се случва веднъж в живота наистина. И аз много съжалявам, че хора като теб не се отпускат и не взимат максимума от това преживяване. Защото дори от тази гледна точка погледнато, е хубаво човек да се отпусне да си го преживее. Каквото стане, нали? Никой няма гаранция. Но просто да се отпуснеш и да вземеш максимум от преживяването, защото е много яко. Да, обаче ти като човек, който е бил в реалити и попадаш в една обстановка, не знам при теб как е било, обаче знаеш, че всеки знае, това не е реалният живот. И аз отвън не знаех, нали, дали, понеже това си говорих, аз съм казал, примерно на майка ми и на баба ми, че, нали, какво се случва. Не съм казвал къде отивам и така нататък. Аз до ден днешен не знам всъщност къде бях. Не знам населеното място, така тайна беше за нас. Това им казах. Аз не знам какво ще излезе от мен. Може да излезе някой агресивен, нали? Обстановката така да предразположи. По принцип не съм. Имам някакви, не мога да кажа състояния, просто понякога се дразнам от някакви малки неща и не знаех дали ще излезе агресивен, шматка, какъвто излязох, дали ще съм страшен идиот. Просто не знаеш какво... Аз не мисля, че си бил шматка и тук по принцип много съм спорила на тази тема. Няма да влизам в допълнителен спор с теб, но е много погрешно приемането на това, че реалити предаванията са много повече се разграничават от реалния живот, защото в крайна сметка ти влизаш такъв какъвто си и показваш всички твои качества, нали, показваш това, което си в реалния живот. Така че за мен разликата я няма. Не съм съгласен. Не съм съгласен, понеже ако си навън, ти имаш достъп до всички твои удобства. Ти имаш един живот. Това, разбира се, да. Не говоря само за чисто, нали, за удобства. Говоря като твоята рутина, твоя живот. Тук влизаш и от днеска за утре всичко ти се преобръща на 180, няма да кажа на 360. Преобръща се на 180. И това е, излизаш много от твоя живот. От комфортната си зона излизаш, абсолютно. Което е много яко. Това е много яко, обаче за теб е нещо ново, нещо много различно и не знаеш как ще реагираш. Да, обаче ти отново показваш качества и част от характера, които си носиш така или иначе. Ако успееш да разгърнеш образа си. Ако успееш по някакъв начин. Добре, ти си била в къща, ти си била много по-дълго от мен. Знаеш, че сега е върху теб. Да. Знаеш, че много е двояко. Да, но и знам, че каквото и да ти се случи. Първо, вие имате свободата да взимате решения. Правилни, грешни. Вие имахте пълната свобода да развивате отношенията си по начина, по който ги усещате и ги виждате. Което също за реалити предаване, повярвай ми, това е вау. Всеки да взима собствените си решения и да ги следва с пълното си сърце, отворено и добри намерения. Това да имаш пълна свобода в едно такова място. Не знам при другите как е. Тук наистина имахме. Не казвам, че... То всъщност, ако някой е казал нещо, няма как да се сложат думи в устата и нали, нещо да се монтира по такъв начин, че да покажат нещо, което не си казал. Просто... Това е. Да се отпуснеш и да си разгърнеш образа. Най-малкото ти дава пък още по-голямо спокойствие. Никой не ти се намесва за решенията, които си взимаш на основа на това какво ти виждаш, как ти го усещаш. И това също е нещо, което много те предразполага. Но... Така е. Обаче аз пак казвам, че
бях заклеймен по някакъв начин, нали, като повърхностен човек, за това, че искам да ги видя. Нали, от кой си бил заклеймен? От жените. Те още първата вечер на сливането ме нападнаха. И... Как така те нападнаха ми? Разкажи ми, ето аз този момент, да речем съм го пропуснала. За мен много неща от развитието на вашите отношения са също изненада и за мен. Затова сте тук да ми разкажете от вашата гледна точка и на мен наистина ми е много интересно. През твоя поглед, защото аз не съм била там, за да чуя всеки един ваш разговор. И ето сега ти ме изненадваш с това, че си бил заклеймен, че... Да, аз си бях заклеймен, нали. Малко така като черната овца, ама не мога да ти разкажа, защото аз бях пиян и не помня особено. Ето, виж. Влязох и така си ме нападнаха. Абе ти що си говорил от това на тая, онова на другата. Че си им говорил едно и също нещо. Да, че съм искал някой да ме води на почивка, тя мене, не аз нея. И някакви такива неща, нали, аз какво става, нали, идваме, аз съм позитивен, идвам вас да ви видя и тя ми скачат на мен. Факт е, че Ренета и Велина много си говориха за теб. И част от това, което си споделиха те, е, че наистина има много сходни неща, които ти си казал и на едната и на другата, но това е, нали... Да, за това, че съм със светли очи и че децата ни ще бъдат със светли очи. Няма ли да бъдат? Ако и ти си със светли очи, какви да бъдат? С черни. Може да се подразили. Виж, всяка една жена иска различно отношение. Всяка една иска да се чувства специална. Аз тук съм книга с pick-up lines. Имаш ли опит зад гърба си или не си толкова? С pick-up lines или като цяло? Като цяло с жените. Имам опит, обаче сега да не ми се обиждат предишните ми отношения. Не мисля, че съм имал любов. Не си срещал още истинската любов? Не мисля, че съм се влюбвал до сега. На дърти години... Какво означава на дърти години? Защото от хората от малки, нали, ама ще дойде. То няма формула. Няма формула, като дойде, естествено. Става. Аз не мисля, че до сега съм срещал, нали, любов, така че... Важното е да си отворен за нея, не да си влизаш в черупката. Права си и пък каквото стане. И да си дадеш шанс и на теб, и на хората срещу теб да те опознаят, защото като се затвориш... Хората много бързо губят интерес, като че ли в днешно време. Да, така е. Отново казвам, че те скочиха върху мен като зверове. Джулката беше една от малкото, нали, които може би ме виждаше там като учелника и идваше и си говореше с мен. Смяташ ли, че нашите дами са били по-агресивни в подхода си? Защото няколко пъти вече използваш думата зверове, нападнаха ме. Казвам за първата вечер. Възможно ли е това да те е стреснало? Стреснало силно казвам. Може би отблъснало, нали, по някакъв начин аз да подхода към някоя, ама пак казвам. И понеже Елена е по-тихичка, по-спокойничка. Тя не ме е нападала. Да, ето. Виж, че стигнахме до ключа за палатката. Някакъв така много силен интерес, дори да ме нападне, нали, това даже би ме изкефил. Даже моята комуникация е такава и с свалки и така нататък, аз се заяждам с хората. Аз това го харесвам, обаче може би никой от свободните, нали, която ме е нападнала, не ми е показал, нали, нещо по-така, за да имам аз интерес. Жалко. Много жалко. Това е песен на Галена. Тя че пак се разревах. Всеки път, като заговорим за любов, между другото и отношението... Добре, ако се обърна насам и това не ми пече в очите. Това е всеки път, като го заговорим за любов. Липсва ли ти любовта в живота ти? Празно ли ти е? Мондио, я не ми прави такива. Не, наистина, защо? Верно съм при Мондио сега. Не ми липсва, понеже не знам какво да има. Ако на колко беше години ти? На колко ти години? Аз си мисля, че на 25. И още не си я срещнала, много странно.
Нали преди малко оправда и каза, че нали, то не пита, то ще дойде. Сега на 25 и още не се срещна. Не, странно ми, защото особено пък при вас, мъжете, нещата се случват така някакси по-бързо. Ние жените сме тези, които обмисляме повече нещата. Аз си избирам. Избирам си. Примерно, като сме излезли с компания и ми кажат, хой при тая. Аз му казвам, брат, нали, за какво ги правим тия бради, за какво броим калории и всичко. Нали, малко от малко трябва да избираш. Подбираш си дамите, в което няма нищо лошо. Да, може да звучи грозно, ама да. Не, не можеш да харесваш всички. Така е. Има ли нещо, което искаш да кажеш за финал на нашия разговор? Да. Слушайте чалга, не са прете на ударени. И това е. Благодаря ти, че беше тук и че разказа искрено за преживяването си в Диви и красиви. Беше ми наистина много приятно. И аз много ти благодаря и на мен беше много приятно. Благодаря и на вас, че гледахте. Вие бяхте с любовното студио на Диви и красиви. Ще се видим отново в следващия епизод.